Нова донорска ситуация във Варненската университетска болница Света Марина даде шанс за втори живот на двама пациенти от листата на чакащите в Агенцията по трансплантации. Днешната донорска ситуация е резултат на близо 40 часа труд на нашия екип, на Света Марина имам предвид, тъй като цялата болница работи по него. Пациентка на 53-4 години е получила тежко мозъчно заболяване, така наречения хеморагичен мозъчен инсулт, който въпреки усилията на всички лекари и медицински сестри и друг останал персонал не успя да бъде решен като здравен проблем, вследствие на което пациентката почина в състояние на мозъчна смърт. Направихме всички необходими тестове, за да отхвърлим и най-малкото съмнение, да не би да грешим. Свързахме се с семейството, колкото и да ни е тъжно и на нас, а особено на семейството. Обяснихме им, че има възможност жената в своята смърт да бъде полезна, да даде живот на някой друг. И семейството, разбира се, с моите уважения към това, реши, че по-добре тя наистина да помогне на някой. Екипът на Варненската болница Света Марина прие колегите си от експлантационните екипи на Военно-медицинска академия и Александровска болница. С професор Платиканов сме работили от много дълги години, се познаваме. Той подпомогна много развитието на експлантационния процес, защото така има и капацитет. То не е само желание, но има и възможности, за които съм благодарен. Колко органа са в добро състояние и ще бъдат експлантирани и в последствие трансплантирани? След множеството изследвания, всякакъв вид, който сме направили, и образни, и лабораторни, и микробиологични, и ендоскопски, и всякакви възможности други, познати на съвременната медицина, се оказа, че черния дроб и двата бъбрека биха могли да бъдат полезни. Изборът на точен реципиент е сложна процедура, която започва с компютърно търсене на максимум съвместимост и продължава с обсъждане в мултидисциплинарна комисия. Нашия пациент, който чака за чернодробна трансплантация, вече е в болницата, готов и очакват само нашия така потвърдителен сигнал, че тук всичко с самия орган е наред. И те ще започнат процеса на премахването на болния черен дроб от реципиента, така че да може времето от експлантирането на органа до самата трансплантация и перфузията да бъде максимално кратко. Това е изключително важно за добрите резултати. Експлантираните органи се превозват с изключителното съдействие на Военно-въздушните сили на България, което съкращава времето до трансплантацията. Броя на пациентите, които се нуждаят от чернодробна трансплантация в България, е страшно голям. За съжаление, този брой е значително по-голям от броя на личните донори. В световен мащаб, и ние се придържаме към това, има изградени ясни правила, по които съответният човек получава органа. Най-общо принципа се състои това, че най-болният пациент получава органа. На базата на тези компетентни критерии се прави финалния избор на реципиент. Колко бъбречни трансплантации са направени в Александровска болница тази година? Тази година са направени 25 бъбречни трансплантации от живи донори и от трупни донори. До година, феврари месец, ще честваме 50 години бъбречна трансплантация. За това време у нас са реализирани 800 бъбречни трансплантации. Как се сработвате през годините с колегите си от Варненската университетска многопрофилна болница Света Марина? Искам да изкажа специални благодарности на колегите от Варненската болница, тъй като тя се очертава като един от основните така донорски бази в България. Отлична работа на колегите. Трансплантацията е най-екипна дейност. Няма как да се случи трансплантация, ако няма донор. Последните така години те, бих казал, че заедно с колегите от Велико Търново, колегите от Бургас, така заемат челните три места в тази дейност, която е изключително важна и спасява човешки животи. В университетска многопрофилна болница Света Марина Варна тази година е имало 8 донорски ситуации, от които са реализирани 5. Благодарение на труда ни, като казвам ни, пак визирам цялата болница, защото
в организация, действия, медикаменти, изследвания, логистика. Във всичко това участват поне 100 човека в болницата. От различни специалности на различни длъжности 19 човека ще празнуват Коледа.